Тик-ток драма! Тик-ток драма! Какво е мнението за Кралски? Аз нямам нищо общо с този човек, както и не искам да имам нищо общо с него. Ето ме и мен с една TikTok драмичка, която набързо да направим. То даже няма и да е драма, просто ще ви излея малко common sense, който явно при някои хора просто липсва. Това, което се вижда е, че е един посредствен япър. Сега ще видиш какво е япване, сега ще видиш какво е япване. Първо, нека ви кажа един много важен проден закон. За всяко едно нещо трябва да си има и съответна опозиция. Ако няма такава, дори добрите хора с добри намерения малко по малко ще започнат да правят глупости, просто защото ще знаят, че никой няма нищо да им каже, защото ще са харесвани от масата и защото няма да има никой, който да развали имиджа им. Това важи за обикновените хора, за политиците, за бизнес сферите, за популярните личности и за каквото още се сечите. Явно обаче не всеки може да го осъзнае това нещо. Явно някои хора си мислят, че всеки път, когато някой ти каже нещо навъпреки, той просто е гаден хейтър и е ненужен на света. И е доста тъжно, когато виждаш хора на по-зряла възраст, които все още не знаят каква е разликата между критика и хейт и детинското им его ги заслепява да си мислят, че са перфектни. Ами съжалявам, но перфектни хора няма. Всеки си има някакви недостатъци, за които трябва да му бъде напомнено от време на време, за да може да работи върху тях и да подобрява себе си. И ето тук идва момента, в който се разбира дали си емоционално зрял или не. Дали ще приемеш критиката под каквато и форма да е завуалирана и да се опиташ да извлечеш нещо от нея, или ще си ама той е гаден хейтър, завиждаме, той мрази всичко и всички не заслужава да живее и така нататък. Аз, например, като всеки един друг човек, съм получавал хейт коментари, чиято цел е била просто единствено да ме убедят и да ме смачкат. Но пък вместо да се размрънкам как този човек отсреща е нещастен, съм решил да погледна коментара, да видя дали коментиращият не ми е оставил някаква градивна критика без да иска и да я извлека, за да се подобря. Именно защото осъзнавам, че не трябва да оставям егото ми да ме лишава от ценна градивна критика, която всеки един хейт коментар може да ме остави. И все пак, в моите видеа, макар и по малко по-груб начин, аз никога не давам просто чист хейт без причина. Винаги има някаква градивна критика там. В над 90% от случаите аз никога не давам просто е така някакъв хейт без нищо, както ти се опитваш да го изкараш. Въпросът е дали ще си достатъчно зрял, за да можеш да намериш дори частичка от многото всъщност градивна критика, която отправям в видеята си, или просто и при първата по-груба шегичка крехкото ти его ще се активизира. Второ, в клипа се казва, че предавам някакви си негативни послания. Ако трябва да сме супер честни, предавам на хората някакви кофти послания, замаскирани зад някакви псовни и някакъв кофти език, който използва. Интересно ми е те какви са. Може би не си бил съгласен с мен, когато съм казал, че онлифенсърките нямат място в детски сериали. Може би не си бил съгласен с мен, когато съм казвал, че не е окей хора, които правят неща за деца, да качват снимки в Инстаграм, в които да показват части от телата си, които по принцип не трябва да бъдат показвани изобщо. Може би не си бил съгласен с мен, когато в едно видео обяснявах колко лошо всъщност е пушенето и колко още по-лошо е хвърлянето на фасовете навсякъде, където им падне на хората. Списъкът с нещата, които съм коментирал е дълъг, но кажи ми конкретно за тези трите. Не си ли съгласен с тези неща? Ама чакай, то вярно, че ти каза, че си гледал само 2 видеа, въпреки че в канала ми има около 300. Направих с труда да изгледам 2 видеа на този човек. Нормално е да не си запознат с над 90% от творчеството ми, но пък за сметка на това да имаш твърда позиция относно него. Нали така? Трето, в клипа ти няколко пъти повтаряш колко негативен човек съм, колко мразя всичко и всички. Ами аз пък ще ти кажа, че съм от тези хора, които дават на хората такова отношение, каквото заслужават. Всичко за него е некрасиво, всичко за него е неприятно. Ако не харесвам някой човек, съответно аз ще го критикувам и ще види по-гадната ми страна, така да го кажем. От друга страна пък, ако харесвам някого, насреща той ще види един много готин печага, който винаги ще е готов да му помогне и да се забавлява заедно с него. Имаме общи познати, с които съм в добри отношения. Сигурен съм, че можеш да намериш кого да попиташ, за да ти потвърди тази информация. Даже някои от тях са хора, които съм коментирал негативно в интернет преди. И то повече от един път. Но пък явно те просто имат умствения капацитет да разберат, че това, което отправям към тях не е хейт, а критика и са я приели, за да се изградят, да станат по-добри версии на себе си. Затова преди да коментираш кой какъв е, може да положиш малко повече усилия от това просто да му изгледаш 2 видеа от общо 300, защото иначе мнението ти ще е неадекватно. Както това важи и за всичко друго в живота, разбира се. Аз примерно преди да коментирам когото и да е, винаги си правя едно редовно проучване на това какъв човек е горе-долу, доколкото мога да разбера какво е качвал в социалните мрежи, за да може после да не изглеждам глупаво, когато обсъждам нещо, с което не съм запознат. Както някои хора в случая. Това беше всичко от моята бърза япинг сесия, нали каза, че съм япър? Ами ето малко пояпвах ви на всички. 30 и кусур годишен човек неиронично използва думата япър. Пожелавам ти късмет в борбата с егото ти, защото иначе то цял живот ще дърпа надолу.
Но пък имайки предвид възрастта ти, предполагам, че вече си достигнал този консервативен момент в живота ти, в който всякаква промяна в характера ти и мисленето ти е, кажи речи, невъзможна. Така че най-вероятно тази борба е загубена кауза. Хайде, чао и извинявай, че не съм безхарактерен и решавам да говоря за нещата, които не харесвам в този живот, за да мога да дам пример на подрастващите какви да са. Много съжалявам.